Иракските сили са превзели град Тауафар от Ислямска държава и се бият с нейни бойци на север от него. След 8 дни ожесточени сражения всички 29 квартала на Тауафар са освободени, съобщи иракското главно командване. В момента се водят боеве в малкия район Ал-Аядия, разположен на 11 км северо-западно от града, където се укриват голяма част от сунитските бунтовници. Смята се, че около 2000 бойци на Ислямска държава отстъпват срещу около 50 000 войници и шиитски милиции. Повечето от бунтовниците избягаха. Убихме 21 джихадисти от Даеш и унищожихме 5 коли бомби. По каналите за връзка изпратихме съобщение на жителите на Ал-Аядия, че в следващите няколко дни ще могат да се завърнат по домовете си. Тауафар беше последната цел на иракската армия след освобождаването на Мусул през юли. Офанзивата започна на 20 август. Градът лежи на снабдителния маршрут между Сирия и Мусул.